Ще има старт между Digital Lundgren Светлин, Furious 155 Ванко с Alfa 155 и Flame Niki с Alfa 155. И двете са по 1.8 клапана, двете 155. Летя старт на втора от 50 км ще. Тръгват. Furious 155 напред, около половина една кола. Не, Furious е назад, Flame е напред. Флейма дърпа доста. Digital изостава доста. Светлин изостава доста. Niki Flame победа от този летящ старт. Иване, може и колко е назад? Според тебе? Беше с почти кола и половина, май. Може би кола е половина. Ама не знам, Digital ми пречеше да видя. Се виждаше хубаво. Светлин, да не мъки светлин. Да му направим втори старт на обратно. Скоростта може 140-50. Ти ще кажеш, Може би 140-50 тига. Но май доста изостава.